Покупката на зелено може да бъде най-добрата сделка, може да бъде и най-лошата инвестиция. Зависи кога и при какви обстоятелства. Повечето хора купуват на зелено, защото е по-евтино. Но евтиното не винаги означава, че е изгодно. Истината е, че на зелено се струва, но само единствено при няколко условия. А именно първо, ако строителят няма предистория, няма какво да покаже като друг обект или е наскоро създадена фирма, рискът е огромен. Най-добрите сделки не са в първия ден, те се случват когато обектът или строежът вече е в по-напреднал етап, а именно Акт 14. Тогава рискът е по-малък, а цените все още не са толкова високи. Ако купувате с цел лично ползване, може да направите компромис с цената. Но ако купувате с цел инвестиция, задължително трябва да калкулирате всичко до последния евроцент. Хората, които печелят от покупката на зелено, те не гонят най-ниска цена. Те гледат къде рискът е най-минимализиран. Покупка на имот на зелено, това не е стратегия за хора, които искат да спестяват. Това е стратегия за хора, които умеят да чакат и които мислят с един ход напред. А вие бихте ли закупили имот на зелено или предпочитате да закупите нещо готово? Напишете ми в коментарите.